С близо 30 на 100 са паднали цените на луксозните апартаменти, които се дават под наем. Според брокери най-предпочитани са двустайните жилища в центъра на София. Ако сте решили да смените старата квартира с кокетно жилище в центъра на София, то определено сте улучили точния момент. Според брокери, цените на наемите са стигнали дъното и едва ли ще паднат още надолу. През първите месеци на тази година те се задържат на нива от преди 6 месеца, когато спада бе драстичен. Нашите данни показват, че най-големия спад на наемите е бил в последните месеци на 2009 година и от тогава в общи линии нивата, които са постигнати, продължават да бъдат водещи за пазара. В момента наемите на гарсониерите се движат от 160 до 180 евро, докато при двустайните жилища те са с 20-30 евро отгоре. Заради доста по-добрите оферти на пазара, наемателите често прибягват до предоговаряне на цените, а нарядко дори сменят жилището с по-луксозно. Не само, че доста от наемателите търсят по-изгодни имоти, да се преместят на по-централно място, в по-голям имот, с по-добра инфраструктура, в по-предпочитан квартал, но и много сериозно търсене имам от страна на наематели да купят имот. А докато банките развържат кесиите си за кредити, предпочитания вариант остават квартирите. С доста изкушаващи наеми са тези в квартал Надежда, където може да си наемете двустайно жилище за скромните 250 лева. Все повече обаче се увеличава броя на хората, които са готови да се бръкнат по-надълбоко, но за доста по-атрактивно жилище. Тези клиенти пък знаят и точно какво да търсят. Наистина те са по-претенциозни. Срещу 450 лева на месец може да наемете дори 3-стаен апартамент, но разбира се панелен. Тук е имало преустройство. Това е бившата тераса, която е направена на кухненски бокс. И все пак не забравяйте, най-изгодното жилище е собственото жилище, затова купувайте, съветват брокери.